Уважаеми дами и господа, ваши превъзходителства, приятели, почитатели на изкуството и привърженици на мира. Тази вечер сме се събрали тук за общата кауза. Каузата на мира по света. Добър вечер от мен, уважаеми дами и господа. Почит, благодарност и поклон пред държавите, причини за днешната вечер. България, нашата родина, любима и родна земя. Велика Русия, най-големият миротворец, могъща, силна и вярваща. Югоизточна Украйна, с население отстояващо своето достоинство. Кървящият Ирак и великомъченицата Сирия, люлката на човешката цивилизация, обляни в кръв, борещи се за справедливост и мир. Да не забравяме и измъченият палестински народ, подложен на ежедневен геноцид и терор в продължение на десетилетия. Дами и господа, България е нашата родина, в която живеем и се трудим. Русия тази вечер е наш домакин и вечен партньор. А мирът е нашата кауза, за която се борим. Нека почетем Република България и Руската федерация с националните им химни. Културно-информационен център, където тази вечер ще имате възможността да видите... Образ на екрана са статичния, този, който ще видите във фотоизложбата в фоайето. Кадрите, които са заснети, са истински, автентични и реални. Това, което наистина се случва и е част от ежедневието на хората, засегнати от най-омразното деяние в света – войната. Нека да започнем с едно кратко литературно послание за мир, за да преминем по моста към киното. Каним на сцената Александър Саад, който ще изкаже болката на Сирия чрез литературното изкуство.
От години Сирия страда. Но какво са те в сравнение с хилядолетията, на които тя е устояла? Непреклонна, принципна, с позиция достойна, с осанка благородна. Пред колко по-опасни врагове врата си не е дала. Повярвайте ми, хора, да, Сирия е вечна. Тя е крепостта на светлината. И не дейте питаме защо. Тя е бастион на справедливостта. Не дейте питаме защо. Защото носителите на честта са непреклонни. Да, живее тя в сърцата им. Носителите на моралът, защитниците на истината достойни. Да, и тя топти в гърдите им. Проповядващите мир, на злото се гневящи. Да, и тя кипи във вените им. Нейните деца и нейната опора са тези, които гледат в тръна и виждат в него розата. Тези, които знаят, че само по пътя на тъмата могат пак да се докоснат до светлината на зората. Затова ви призовавам, не ридайте, а в шествието на победата сърцата си отдайте. Сирия в себе си пазете, в паметта на вечността тъй славна, вие ви отнесете. Благодаря ви. А сега ще прозвучи авторско стихотворение на Оля Алахмед. Посвещавам това стихотворение на Сирия и дано моите поетични слова бъдат чути. С апел: прекратете безумната война в Сирия. Куршумите. Във въздуха отново прилетя куршум. Войни, размирици, излишен шум. Бих искала единствено любов и мир. За човеците мира да е кумир. Уви, това е само розова мечта. Политиците вживяват се в речта. Войника чужд е грабнал пушка, държи невинният на мушка. Куршуми, накъде сте се запътили? Пак ли от запада са ви опътили? Рекоширайте, обратно се върнете, в бели гълъби се превърнете. Едно дете на прага седнало самичко, гледа минаващия с пушка чичко. Сълзите капят, превръщат се в патрони, олово от очите му се рони. Дете нещастно, какво си ти виновно, че някой си играе с войничето уловно? Ала не наушким, а наистина те стреля и ти заспиваш в кървава постеля. Сред руините загуби си мечето, поиска да го вземеш и стана на решето. Гушнаха се и завинаги заспаха на облак пухкав без заплаха. Във въздуха отново прелетя куршум. Всичко е сринато. Тишина и няма шум. Хората избиха се сами, а от небето кървав дъжд рани. Дами и господа, предоставям думата за приветствие на директора на Руския културно-информационен център, господин Виктор Баженов. Добрый вечер. Я рад приветствовать наших друзей сегодня здесь, на этом прекрасном вечере. И тоже хотелось бы начать стихами советского поэта, который в конце прошлого века написал большое стихотворение, скажу только первые строки. «Я устал от 20 века.
от его окровавленных рек. И зачем мне права человека, если я уже не человек? Конец 20 века мы все надеялись, что 21 век будет мирным, позволит всем народам процветать, жить в мире. Но так получилось, что сложился однополярный мир после развала Советского Союза, который не остановил кровавые реки, а продолжил худшие традиции 20 века. Однополярный мир, который принес нам разрушение или попытки разрушить культуры разных народов нашей планеты. Однополярный мир привел к тому, что не стало движения за мир. Вы помните, насколько сильно это движение существовало в мире и сохраняло мир. Я думаю, что вот сегодняшнее мероприятие – это движение к миру, потому что здесь уместно привести слова известной подвижницы мира, лауреата Нобелевской премии, матери Терезы, которая говорила, что если вы будете звать меня бороться против войны, я не с вами. Но если вы позовете меня бороться за мир, я буду всегда с вами. Я думаю, что нам с вами предстоит возрождать движение за мир. И сегодня мне хотелось бы особенно обратиться к организаторам этого вечера, к Оле, Юсефу. Это семья, это мама и сын, вы знаете прекрасно. Это очень талантливые люди, которые пишут стихи, рисуют картины. Это люди, которые сегодня покажут свое творчество. Это люди талантливые тем, что... Это подтверждается тем, что талантливые люди действительно имеют четкую гражданскую позицию, потому что они мир воспринимают через чувства и вырабатывают гражданскую позицию. Мне особенно приятно сегодня сказать всем присутствующим в зале, что Министерство иностранных дел прислало вам письмо, где выражает поддержку вашей гражданской позиции. Насколько это важно сегодня в нашем неспокойном мире. И позвольте, может быть, нарушить процедуру вечера и вручить дипломы Оле и Юсефу нашего федерального агентства Россотрудничества за их творчество, за их гражданскую позицию. Организаторите на това прекрасно събитие на Българо-арабският културен център в лицето на неговият председател господин Жорж Рияши. Добър вечер. Ваши превъзходителства, уважаеми гости на днешното мероприятие, скъпи приятели, дами и господа! За Българо-арабския културен център е чест да организира мероприятия, чрез които да подкрепя и да лансира млади таланти. Днес имам удоволствието да приветствам Юсеф Ал-Ахмад за идеите му, привързаността му към Близкия изток и към родината му Сирия, за обективната оценка, въплъщаваща фактите и събитията в 3 късометражни филма, които също носят персоналното му послание за мир и за борбата срещу тероризма. Заедно с това бих искал да приветствам и госпожа Оля Ал-Ахмад за ангажираността й към проблема на бежанците чрез авторската й фотоизложба. Скъпи приятели, повечето от нас до някъде приличаме на Юсеф Ал-Ахмад. Живеем и се развиваме в България, но всеки е със своята носталгия за първата му родина. Всеки от нас се вълнува от събитията, които се случват днес в Близкия изток
след така наречена арабска пролет. Страните ни, земите ни, които едно време са били люлката на човешката цивилизация, на разцвета на първата азбука, зародиша на световните религии, сцена на дневната култура и наука, на древната култура и наука, не са познавали религиозното и етническото разделение. Например, кюрдския по етнически произход вождът Салах ад-Дин е водил ислямска преобладаващо арабска армия, за да победи кръстоносците и да освободи светите места в Палестина. И християните от района застават на страната на Салах ад-Дин срещу западните нашественици. През годините, когато в Европа се зараждат нациите и се формират държавите, народа ни търпи 500 години османско владичество, което е погребвало културата ни, унищожило ценностите ни и до голяма степен е предизвикало обрат в нашето развитие. През Първата световна война, след мъки и борби, идва освобождението от османското робство, но уви, за да бъде заменено от други, този път френски и английски мандатори, пак окупатори, но с вратовръзки. През 1916 година се подписва договора Сайкс-Пикот между великите сили, в частност Англия и Франция, които разпокъсат Левента. Да, Левента, плодородния полумесец, древните Месопотамия и Асирия на отделните държави с цел лесно да бъдат владяни. Този несправедлив и неприемлив за местното население акт, последван през 1917 година от несправедливото и заклейменото обещание на лорд Белфор да подари на евреите държава в Палестина. От тогава в този район се водят жестоки войни за Палестина и за светите места. Не ни отмина и Втората световна война и неправомерното създаване на израелска държава на палестинска земя. Жестоките кланета и зверствата на исламската държава в Ирак и Левента, на които ставаме свидетели в Ирак и Сирия днес, се случват аналогично на геноцида, извършван срещу палестинския народ от израелската държава. Еврейските заселнически групи, като Хагана, извършват жестоки кланета в Дейр Ясин, в Кафар Касем и други палестински села през 1947 година, тероризирайки народа, изселвайки го и окупирайки земите му до ден днешен. Арабско-израелските войни през 1967-73, агресията в Ливан 78 и окупацията на Ливан през 1982 година не ни пощади от зверски деяния на поредните окупатори. В лагерите Сабра и Шатира са избити над 3000 мирни палестинци, жени и деца и старци под ръководството на Ариел Шарон. По време на клането в Кана през 1996 година жестоко са избити 110 мирни жители в базата на ООН и под ръководството на носителя на Нобеловата награда за мир Шимон Перес. Но планът за религиозното разделение на Ливан не е успял. Нито пак планът на новия Близък изток, обявен от Кондолиза Райс. Приятели, имало нужда от друг подход, по-демократичен, по-привлекателен. Та се появи така наречената арабска пролет, която за съжаление не ни е донесла демокрация и разцвет, а кръв и разруха.
но с един основен общ оттенък за всички държави. Регресивните ислямски сили и движения застават на власт. Това не е ли предпоставка за случвалото се днеска в Сирия и Ирак? Какви са резултатите? Тунис – преход от така наречена демокрация до исламизъм. Либия – свалене Кадафи, но остана разрушена държавата, пълен хаос. Важното е, че петрола тече към танкерите на държавите от Западна Европа и САЩ. Египет – свалене Мубарак. Исламистите са на власт, но слава Богу за малко. Армията и египетския народ провалиха заговора на САЩ и на световното исламско движение, както и амбициите на Ердоган. Йемен – разрушена държавност, хаос, разделено общество, сектантска война. Сирия – използването на справедливите политически и социални искания на народа в Сирия през 2010 година бе претекст за предварително начертан план, за да се отмъщава на държавата, която води антиамериканска политика в района и подкрепя съпротивата в Ливан и освободителните движения в Палестина. 4 години война срещу държавата, целта не е свалянето на президента Асад, а разрушаването на държавата, ограбването на потенциала и раздробяването и на религиозен принцип. Западът подкрепя ислямските терористични движения в Сирия, като Жабхат ал-Нусра и Ислямската държава и други. След стотици хиляди убити сирийски мирни граждани, след непрекъснати опити за разрушаване на държавността и унищожаването на социалната и тъкан, сирийския народ отстоява позицията си и подкрепа единственото на светската държава, а не на сепаратизма, в подкрепа на социалното и религиозното единство в обществото, против религиозното радикализиране на обществото. А в Ирак, след 2003 година, свален е Саддам, разрушена държава, заличена армия, създадена е предпоставка за разделянето на държавата на религиозен и етнически принцип, създаването на радикалните исламски движения и не на последно място исламската държава в Ирак и Левента, която избива, тероризира и разрушава устоите на държавите и обществата в Сирия и в Ирак. Това, приятели, е арабската пролет. Мразовита зима. Американски план за програмирана анархия в региона. Продължение на разделянето от Сайкс-Пикот към раздробяването на сегашните държави на етнически и религиозен принцип на държавички, които са създадени на религиозна основа. Питаме се, защо международната общественост прилага двоен стандарт? Защо френската държава се бори срещу Ал-Каида в Мали, а подкрепва дъщерите и в Сирия? Не е ли срам за световната общественост, че едва след убийството на двама невинни журналисти, след похода на ИДИЛ към Ербил в Ирак и засягането на интересите на САЩ, едва тогава да признаят ИДИЛ за терористична организация и да създават коалиция за война срещу заплахата от нея? Нима избиването, изтреблението и изселването на хиляди мирни граждани в Сирия през последните години и масовите убийства на мирни граждани иракчани, изселването на християните и езидитите от Ирак, перманентното издевателство над народа на Палестина не е акт на тероризм? Жестоко осъждаме 11 септември и всичките деяния на Ал-Каида в света. Жестоко осъждаме екзекуцията не само на двамата американски журналисти, но и избиването на мирното население в Сирия, в Ирак, както и всички деяния на исламската държава в Ирак и Леванта. Но пак се питаме, Ал-Каида и ИДИЛ не са ли бумеранг на американската политика в Афганистан и Близкия изток? Как можем да обясним срещите на американския сенатор Сокол, Джон Маккейн, документирани от CNN, с радикалните исламистки движения в Сирия през 2011 година, в присъствието на сегашния халифат на ИДИЛ?
Абу Бакър ал-Багдади. Как може да се обяви коалиция срещу тероризма, която включва държави, които досега подкрепят терористични движения в Сирия и в Ирак, финансират ги и им предоставят оръжия? Как може такава коалиция да изключва засегнатата държава Сирия? Дали тази коалиция е наистина създадена за да воюва срещу ИДИЛ? Или това е план Б за ударите срещу Сирия и поредното нашествие в Ирак? В заключение, уважаеми приятели, не трябва да губим посока, нито да бъдем заблудени от популистки лозунги. Основната ни кауза и посока си остава Палестина, защото днес, след 100 години от Сайкс-Пико, се изпълнява план Сайкс-Пико 2 на циониста Бернард Луис за раздробяване на региона на религиозни и етнически държавички, което не е нищо друго, освен предпоставка и оправдание за обявяване на Израел като чисто еврейска държава. Това означава изгонването на останалите палестинци от техните земи. Приятели, борбата за мира и срещу тероризма не е само силова. Борбата за мира и срещу тероризма не е само силова. Нацизма е паднал, но германците остават като обединители на Европа. Апартайда е паднал, но черните и белите остават да се развиват заедно в Южна Африка. Ционизма трябва да падне, а евреите да съжителстват мирно. Мирът се изгражда чрез мирно взаимодействие и търпимост между народите и религиите, а не с конфронтация. Мирът се постига с положително взаимодействие между културите, а не с война между културите. И бих казал, мирът може да се гради посредством такива начинания, като на Юсеф ал-Ахмад, които представляват зов за мир и справедливост. Затова нека го подкрепим. Благодаря ви за внимание. Благодаря. Добър вечер на всички. Днес в тази зала сме се събрали хора от различни националности и конфесии, представители на редица държави, деятели и почитатели на киноизкуството, а именно обединени около една обща кауза – каузата на мира по света. Искрено съм благодарен на всеки един от вас, който тази вечер е отделил време, за да дойде в тази зала и да види истината за това, което се случва по света, представена чрез киноизкуството. Първият филм, който ще видите, е под лозунга „Нека използваме мастило, а не проливаме кръв“, направен през 2012 година. Филмът изобразява тежката раздяла в сирийския народ покрай конфликта в страната и неговото желание и стремеж отново той да бъде единен в името на просперитета на държавата. След него ще видите филмът „Аз сириеца“. Филмът е направен с цел да се привлече вниманието на зрителите към ужасната вражда на религиозна основа, която терористите, подкрепени отвън, се опитват да запалят между сирийския народ с цел той да бъде разделен напълно. Най-новият филм „Заедно сме силни“ е направен в подкрепа на държавите, обединили се против хегемонията и агресията на Съединените американски щати и НАТО в целия свят. Знам, че всеки един от вас има своя лична гледна точка и мнение относно всичко, на което ставаме свидетели в момента по света, и точно така трябва да бъде. Затова, преди презентацията да бъде прожектирана, бих искал да знаете, че аз уважавам вашето мнение и филмите, които ще видите, не са направени с цел да обслужат интересите на ничия страна, а да ви накарат, след като ги изгледате, да си направите своите обективни изводи от видяното, ръководейки се от самата реалност и това, което хората изпитват там. Благодаря на представителите на Българо-арабския културен център
и Руския културно-информационен център за оказаната подкрепа по организацията на днешната вечер. И тъй като България, Русия и Сирия също така са и държави, които ме представляват и аз представлявам тях, съм длъжен да им изразя благодарност и подкрепа и на другите два езика. شكرا جزيلا لمركز الثقافي البلغاري عربي ولجالية السورية في بلغاريا. أنتم أسرتي، أنتم كرامتي، والله يحمي بلدنا. А теперь по-русски. Я искренне благодарен Российскому культурно-информационному центру за предоставленную нам возможность высказаться, выразить свою объективную точку зрения и показать всю правду болгарской аудитории. Спасибо вам огромное. Вы тем самым вновь доказали, что Россия никогда своих не бросает и бросать не собирается. Я также хотел бы поблагодарить Министерство иностранных дел Российской Федерации за весьма вдохновляющие слова поддержки в поддержку нашей мирной деятельности. Спасибо вам огромное. Желаю всем приятного просмотра. Пожелаю вам на всички приятно гледане. Благодаря. أيوة أبو صبحي، السلام عليكم، كيف أحوالكم؟ إن شاء الله بخير. يا أخي نحن بانتظاركم، الله يرضى عنكم. يا هل الله يخليك. ابعت لنا سلاح، نحن بانتظار السلاح. ده هي المسا نهاجم القرية ونذبحهم كلهم، عاوزين نذبحهم كلهم، نسائهم واطفالهم ورجالهم، والقرية ناخذها منهم.
مين انت؟ اذهب اذهب. مين انتم؟ عليه سنة شيعة مسيحة. قولوا مين انتم. لا أنا سوري. أنا سوري. سوري أنا. We act to prevent a wider war, to defuse a powder keg at the heart of Europe that has exploded twice before in this century with catastrophic results. And we act to stand united with our allies for peace. By acting now, we are upholding our values, protecting our interests, and advancing the cause of peace. Fellow citizens, at this hour, American and coalition forces are in the early stages of military operations to disarm Iraq, to free its people, and to defend the world from grave danger. Today, I authorize the Armed Forces of the United States to begin a limited military action in Libya in support of an international effort to protect Libyan civilians. If we saw the use of chemical weapons taking place by the regime inside of Syria, that would change my calculus, and it has. Help the opposition become more cohesive. We've been assisting not only the political opposition, but also the military opposition. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allah la yufak! Выносят тяжело пострадавшего.
time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can go on, pretending day by day that somewhere else will make a change. We're all a part of God's great big family, and the truth, you know, love is all we need. We are the world, we are the children, we are the ones to make a reality. So let's start again. There's a choice we made, we're saving our lives. It's true, we'll make a better day, just you and me. Well, so they know that you all cares, and their lives will be stronger as free. There's God who shines by turning stone to bread. So we go, let's lend a helping hand. We are the children, we are the ones to make a better day. So let's start together. There's a choice we're making, we're saving our lives. It's true, make a better day, just you and me. There seems no hope at all, but if you just believe, there's no way we can go. Let us realize the change can only grow when we stay together as one. Добър вечер, уважаеми гости. Благодаря ви, че уважихте нашето събитие днеска. Има много неща да кажа за нашия герой Юсеф Ал-Ахмад. Както знаете, повече от 3 години и половина вече трае сирийската криза, която дойде като пролетен ветрец, но за радост сирийския народ осъзна още от самото начало, че това не е повече от една кървава зима, която цели раздробяване и разфасоване на държавата Сирия на по-малки държавчици на етнически и на религиозен принцип.
Именно затова сирийците се мобилизираха и заставаха твърдо зад своята армия, своето правителство и своя законен избран президент Башар Асад. В същото време сирийците по целия свят направиха каквото могат също за своята родина. С мирни и демократични средства, с словом и с изложби и с културни действия показаха на света истината за това, което се случва в Сирия. За съжаление, и да ми извънат тук представителите на медиите, ако ги има, имаше голяма цензура и голяма манипулация още от самото начало. Направихме пресконференции, излязахме по вестници, по телевизии, по радиа, за да обясняваме на хората какво става. С нас беше още от самото начало младият ни режисьор Юсеф Ал-Ахмад, едва 15 годишно момче, застава рамо до рамо с всички нас във всичките ни действия и активи. Именно затова от името на сирийския народ и от името на Асоциацията на сирийците в България връчваме му тази символична награда за цялото му творчество и своята подкрепа на родината на баща му Сирия. Дами и господа, а сега, дами и господа, аплодисменти за организаторите на тази незабравима вечер, Българо-арабският културен център. Аплодисменти за нашите домакини, Руският културно-информационен център, без които това събитие нямаше да се състои. Поклон за вас, публиката. И тази вечер бяхте с нас и без вас също нямаше това събитие да се състои. Специална благодарност искам да изкажа на доцент доктор Имад Жорж Абдулахаб, който ни подкрепи изключително много за цялото мероприятие и за изложбата. Моля да стане. Аплодисменти, дами и господа. Това е човека, който ме подкрепи. Доцент Владияс, ако следвате архитектура, внимавайте, преподава. И сега тишина. Искам вашите бурни аплодисменти. Не виждам публиката, но съм сигурна, че някои от тях са тук. Актьорите във филма на Юсеф Ал-Ахмад. Моля да станат! Аплодисменти! Насър Ал-Ахмад! Правите ли се? Мигрин Браун! Всички актьори, моля да станат! Които напълно доброволно се съгласиха да участват в тези филми в каузата на мира. Уважаеми дами и господа, благодарим ви за вашето внимание, а сега каним всички в фоайето да разгледате фотоизложбата.